Кренвиршките винаги са били моята любима закуска и скъп детски спомен, така че днес искам да ви покажа как може да си ги направите вкъщи, като ви гарантирам, че ще са с пъти по-вкусни от тези от близката закусваня. Нека да започваме! Ако искате да си направите вкусен тестен продукт, винаги се започва от тестото, така че за целта първо ще си активирам маята, като си разбъркам заедно равни количества вода и прясно мляко, супена лъжица захар и едно пликче или 7 грама суха мая. Щом разбъркате продуктите заедно, оставете сместа на страна за няколко минути, като през това време може да си измерите брашното в голяма купа, а към него трябва да прибавим към чайна лъжица сол, малко олио и шупналата мая. Както винаги, всички необходими продукти и точните грамажи може да намерите в описанието на видеото, а подробната писмена рецепта е достъпна за всички членове от първо и второ ниво в Patreon. Линк към Patreon страницата ми също може да намерите в описанието. След което с помощта на дървена бъркалка може да започнете да си разбърквате тестото директно в купата. Бъркайте го така, докато не получите рехаво и лепкаво тесто, след което може да запретнете ръкави и да започнете да си го месите на ръка, докато не съберете всичкото брашно от дъното и стените на съда и получите мека топка тесто, което ще трябва да преместите на чист плод и да продължите да месите за още 2-3 минути. За това тесто ще използваме техника подобна на месенето на кознак, където първо замесваме основните продукти в здраво тесто, след което започваме да прибавяме допълнителна мазнина, тъй като ако още от началото прибавите мазната, месенето доста ще ви се озори. Щом получите гладка и еластична топка, е време да добавим и последния продукт, а именно малко масло на стайна температура, което ще придаде страхотен аромат и вкус на нашите кренвиршки. Комбинацията от олио и масло прави тестените изделия по-меки, пухкави, придава им по-специфичен вкус и увеличава доста тареността им. Не бих препоръчал да използвате само едната или другата мазна, само олио и закуските ще имат тежък аромат и леко странен вкус, а само масло няма да може да ги запази мекички и на стайна температура. Щом тестото си поеме мазната, е време да си го оформите на топка, като съберете краищата му в центъра, след което го обърнете и потъркаляте на плота, докато се затвори и стегне. Намазнете си чиста купа с малко олио или зехтин, след което хубаво си овалите топката тесто в мазната и покрийте стените на купата с остатъка, така че да не ви залепне докато втасва. Покрийте с чиста кърпа и оставете на топло място за към час или докато тестото удвои обема си. През това време може да си приготвите кренвиршите, като ги разопаковате и разрежете на две равни части. Това количество тесто прави към 16 кренвиршки, така че аз ще си подготвя 8 кренвирша. Не забравяйте, че може да ме последвате и в Instagram, където също ще може да виждате напомнения за всички нови рецепти, които качвам в канала. Щом тестото ви е готово, ви съветвам, ако имате кухненска везна, да си разделите тестото на 16 сравнително идентични по тегло парчета, тъй като ще ви е доста трудно да разделите тесто на 16 на око и ще има доста големи разлики в големината на парчетата и това ще започне да ви дразни, когато ги оформите. След като си разделите тестото, трябва да оформите всяко парче на топчица по същия начин, по който оформихте голямата топка, като тук може да не се стараете толкова, но все пак е хубаво тестото да има форма, тъй като това му придава структура. Малко пипкавата част на тази рецепта е оформянето на кренвиршките, като за целта трябва да си вземете топчица тесто, след което с ръце да я разточите на дълъг, тънък фитил, което може да ви се опъне малко в началото и да го направите неравен или да ви се скъса един-два пъти, но след като направите първите 2-3 кренвиршки, ще го сванете и останалите ви ще станат по-красиви. Щом си разточите фитила, слагате кренвирша в едната му страна и започвате да го завъртате под лек ъгъл, докато не увиете по-голямата част от кренвирша в един равномерен слой, като гледате да не го наслоявате или разминавате тестото прекалено много. Има по-лесни методи за оформяне на тази закуска, но този е далеч най-сполучливият, както визуално, така и вкусово, защото други методи наслояват тестото и така кренвиршките стават сбити вместо пухкави. Готовите кренвиршки оставете да втасат за още 10-15 минути в тавата, в която ще ги печете, като през това време може да си пуснете фурната да ви се загрява на 180 градуса и също така може да разбиете едно яйце с малко прясно мляко. Ще ползваме тази смес да си намажем кренвиршките, за да им придадем златна коричка и да можем да им сложим поръска. Щом са готови за печене, с помощта на чечица си ги минете леко с яйцето, без да натискате много и поръсете с малко чубрица. За мен това е най-вкусната поръска, но може да сложите и малко едър сол или сусам, а защо не и микс от тези неща.
А ако още не сте се абонирали за канала, не знам какво чакате, напомням ви да оставите и по палче нагоре за видеото и да не забравяте да го споделите с вашите приятели. Слагате ги да се пекат на 30 минути за 180 градуса, като аз ги пеках 20 минути без и 10 минути с включен вентилатор. Ако искате да качите вашите кренвиршки на следващото ниво, последната тайна стъпка е веднага след като ги извадите от фурната да ги намажете хубаво с разтопено масло. Това ги прави просто неустоими. И смятам, че резултатът е очевиден. Пухкави, ароматни, златисти, апетитни и всякакви други епитети просто не стига да ги опиша, затова просто се трябва да си ги приготвите, след като вече знаете колко е лесно. Надявам се днешното видео да ви е харесало, благодаря ви, че гледахте и до скоро!